живея, живея за тебе, живея, ти си мой, да порастеш поребе, da porasteš forever, ti si moj, za tebe, živeja, žive moj, angel moj, i sine moj, i sve moj. И го обещаваме тук пред всичките. Ако трябва този поздрав да отменя. Да слави от баща за син. От баща за син, да слави си сяла. Съгреши единствения, който обича в живота си. Обещавам и се заклевам. Сега да обещава и се заклевам. Когато и нещо да реши. Когато и нещо да реши. Аз съм винаги насреща. Той винаги насреща. Казах ли ти нещо? Ама ти... Аз не съм помияр, запомни го това. Ето, тук трябва ще го кажа и на микрофона. Лико, ако трябва го кажи, аз като си обещавам думата, никога не... Съни като обещава нещо, той не изпълнява. Моята дума на две няма да е направя. Защото ми стана неудобно, брат, той ми направи голям подарък. Аз не съм като някои си хора. Направо го казва ако са. Той казва, че не е като някои си хора, някои си хора. Съни се остава Съни. Номер едно! Сега ще ме повярвам. Моля така мисля. Като тебе зови,